Кризата от 2008 година завари компанията ни с натрупан 20 годишен опит, широка гама от продукти, широка гама от клиенти, добро качество на производството, добре екипирани две производствени предприятия и добро финансово положение. Когато се изправихме пред трудностите на сриващия се строителен бизнес, ние бяхме принудени да вземем доста тежки, но по мое мнение правилни решения. Имахме започнати 3 проекта за разширение в Бургас, в Варна и много голямо производствено предприятие в София. Наложи се да бъдат замразени 3-те проекта. Наложи се да се разделим с част от сътрудниците си, което беше твърде неприятно емоционално, но много важно за нас в този момент беше, че ние обърнахме още по-сериозно внимание на иновациите. В течение на целия период на развитие ние сме се стремили да следваме челния европейски опит и да създаваме и уникални наши изделия. В период на криза в цял свят се създават много нови неща. Мисля, че ние направихме същото, особено по отношение на съоръженията за енергоспестяване. Това е тема, по която ние работим повече от 20 години. В момента нашето оборудване изглежда като ефективност и като качество на средноевропейско ниво с всичките предимства на по-евтиния български пазар. Това ни позволи да се разширим износа. И в момента имаме партньори в повече от 10 европейски държави.